Здравейте, казвам се Любомир Тулев и съм главен архитект по киберсигурност и консултант по бизнес информационна сигурност в Булпрос. Зад гърба си имам над 10 години работа както в law enforcement сегмента в България, така и в частни компании, предоставящи именно услуги по защита на информацията. Изключително удоволствие да ви приветствам в курсът Compromising Platforms, който цели да запознае участниците с основните вектори на атаки, свързани към нашите front-end и back-end платформи. Курсът стартира с темата, която цели да запознае участниците с заобикаляне на firewall, intrusion detection системи, honeypot-ове deployment-и в нашата инфраструктура. След което в част от курса е предвиден и workshop, който цели всъщност да запознае участниците с основните програмни езици за програмиране на фронт-енд апликации JavaScript, HTML. Това ще даде основа, за да преминем в следващите теми от курса, които са свързани с това как всъщност биват компрометирани фронт-енд апликации и бек-енд уеб сървъри. Курсът продължава и с workshop, насочен към запознаване на участниците с основните познания по MySQL бази данни. Тези знания ще ни бъдат необходими, за да преминем в следващите типове атаки, а именно SQL инжекции, прихващане на активни сесии и не на последно място, курсът всъщност завършва с криптография. Основните елементи и концепции, как всъщност биваме ние въвеждани в света на криптографията. Курсът е подходящ както за хора с малък и среден опит в нетворкинг, cyber security, така и програмисти, имащи интерес и опит в сферата на security coding. Изключително удоволствие ще е за мен да ви посрещна в курсът Compromising Platforms. Благодаря ви!